Тази вечер в Музикална академия. Сблъсъци. Това ми е работата, аз идвам да ти кажа. Ама ти лави, кажи какво пея аз, не ми кажи какво да правя с живота си, бе. Не това просто си ти е. Аре, лепни ми шамар! Само това ти остава! Шамар! Само това ми си свършил! Нищо, освен моят глас, нямаше вътре! Ами ти може да мълчиш, бе? Не можеш ли? Не, ти си за улицата тогава. Ей ти, хайде лапе, от сърце ще пеем. Влез в тази игра, вярвай ще успеем. Ти си вече звезда, заедно ще изгреем. В Музикална академия. Ти си, хайде ла, свободен и непринуден. Влез в тази мечта. Ли си буден? Ти си вече звезда, но пътя ще е труден. В Музикална академия. Хей ти, точно ти, в тебе е песента. Можеш да промениш своята съдба. Ела с нас да мечтаем и да пеем. Музикална академия. Здравейте, по всичко личи, че аз съм Део, а вие гледате дейли епизода на Музикална академия. Преди да станем свидетели на поредния низ от емоции, номинации и скандали в кампуса, няма как да не споменем, че миналия петък беше първият концерт на всички изпълнители, които се борят за 100 000 лева. В грандиозния спектакъл видяхме силни характери, перфектни изпълнения и научихме ценни уроци, но най-вече как се пада свободно по нос. Как се отрази обаче всичко това на изпълнителите? Жертва на напрежението около номинациите отново беше Петя Боюклиева, която до такава степен се поду от плакане, че лицето й придоби обема на косата. Към мъката на Петя, освен изпълнителите в къщата, съпричастни бяха и нейните роднини, за което тя разбра от съпруга си. Вижте повече в следващото видео. Започва нов ден в Музикална академия. Ден, в който Петя Боюклиева се буди щастлива, защото не е застрашена от елиминация. Гласовитата легенда се ползва с някои привилегии в общежитието, една от които е ежедневната поддръжка на знаковата й прическа. За целта, съпругът на певицата идва всяка сутрин да й помага. Тази сутрин обаче той донесе не само гребен и лак за коса, а и тревогата на неговата майка за състоянието на Петя, която една седмица плака, че е номинирана. Кой се номинира? Майка ти, Миша плаче, как няма да плаче? Тя знае за какво става въпрос. И баща ми плаче, да не мислиш, че баща ми като не плаче по телефона не плаче. Еми, добре хора, защо го правите? Еми ето, се успокоиха, ма хората край мене плачат. Явно това, което виждат, не е това, което трябва да видят. Нищо лошо не показва, повярвай ми. Еми, факт е, че разстройват фамилията ми цялата. Моята позиция в академията трябваше да бъде или ментор, или в журито. А не да ходя тук, да вдигам нивото, да се боря и в един момент да ме прат на маймуни, да разстройват фамилията ми, съжалявам. Явно съм сгрешила, съжалявам. Ти гледаш ли филм? Не, аз мисля, че всичко е съвсем нормално, съвсем в филм. Не гледаш ли филм? Ми гледам, как да не гледам. Добре, какво много човешки го поднесеха. Кое? Това, че примерно изправяш нещата и това е, че... Благодаря. Първо ме направите лицемер, аз не съм лицемер. Аз ако бях лицемер, ще да си мълча. Всичко в очите и го казвам. А така го направиха, че все едно аз съм лицемерка. И че говоря зад гърба. Напротив, аз пред тях го казвам, че на 28 години, на колкото е Любо, аз имах вече 7 награди, 2 гран-прита, 3 гран-прита и 7 награди на 26 години. Любо, статуировките ли? Да, Любо, кой. На неговата възраст аз вече имах златен орфей, гран-при в клуба от това и още 7 награди международни първи. Много е закъснял. Минало ми е било времето такива прически да нося. Ще си нося каквото си искам, бе, мен. А ти, се, какво ще ми кажеш ти? Ти мога кажеш на майка си, на баба си, какво да носи на мене? Да се
подреса някакъв печката да се изгубя. Извинявай, да плачат хората вкъщи, извинявай. Аз викам да ми правите секс. Да. Секс, глупости. Тя да се замълкам с ръзи. Аз викам да ми плача непрекъснато това, което баща ми, всички са разстроени. Защо? Еми така, защото ме виждат мене. Какво се случва с мен всички? Всички са разстроени. Не, така не искам повече да ревя, да се оправя, че трябва да ходя на работа. Достатъчно чух. Както аз не виждам нищо крайно и лошо. А защо плаче тогава, майка ти? Защо баща ми е разстроен? Защото ти си, тете виждат, че ти си разстроен, затова ти казвам на дей повече. Окей, ти казвам много неща между другото, защото... Но той не ми казва. Така ли, защо? Той казва, майка ми плаче. Ти не ни разбираше, той казва, майка ми плаче по телефона. Той казва, майка ми плаче, не може да се успокои. Той нищо не ми казва, той казва, майка ми плаче. Не, това, което го дават за мен е съвсем приемливо, съвсем нормално. Знаеш, те търсят все пак нещо да става. Не. Защо само с мен, бе, няма ли? 15 други човека, бе. Има 15 човека, аз не съм единствената в тази къща, която ще позиционира напрекъснато. Много съжалявам. Нищо лошо, бе. Така, не, има. Не казвай. Има и други хора в тази къща, стига вече са закачали с мен, достатъчно енъв. И аз знам английски. И ти знаеш английски? Пре, не знам. Ми сина ми е от детската градина. Още мога да не го знам. Не. Става въпрос и enough казах. Достатъчно. Enough казах. Стига са ме пипали вече. Достатъчно. Да му оставят малко да подишам. На какво приличи? Всеки ден е тук. Аз мъжа и на Петя тук вътре и разправя какво дават. Той е всеки ден. Виж какво? Те са много студени. Да. И тя пак реве, съответно. Ние нямаме камъни, ние имаме сърца. Ние не сме лицемери идиоти. Имаме сърца. Аз се опитах да й помогна всъщност. Опитах се да й намекна, че хората почват да й се дразнат на... държанието. На държанието, да. Петя, как си? Не съм добре. Как разстроена? Защо пък това пък? Защото свикърва ми не мога спре да реве баща ми и всичките те, просто фамилията ми направих на парцал. Няма цена, която да плати тая болка. Е, айде сега, моля ти. Няма, разбирате ли? Моля ти се, успокой си, защото... Не е честно. Не е честно, има други артисти и тая къща. Оставете ми на мира, бе. Е такъв да ми беше задника, ще да го изядете до сега. Моето семейство разстроено, баща ми, ако получи инфаркт или свекърва ми, ако починеше съда, да ви знаеш, ще ви съда до дупка. Имам клауза в договора си, ще ви съда до дупка, ако някой пукне от нашите. Честна дума, защото и болката ми в сърцето вече така е. Няма цена, която да плати добре, това, което ми преценявате. Нищо не искам да говоря. Не, спирам да говоря, благодаря ви да сте живи и здрави. Само това заслужава Буйо Клиева, нищо друго. Исках да пея само. Само дойдох за желанието да пея. Благодаря ви. Има и други артисти, оставете ме, обезкостихте ме, вече ще полудя и не издържам. От сутринта, като се почне с ревове и неща. За каквото и да е, сега се не говоря конкретно за Петя, но вече каква трета сутрин подред почва с някакви проблеми, брато. За какво трябва да се потискаме, аз не знам вече. Виж, аз откакто и се извиних, нямам никакво намерение повече да създавам конфликти. Имах чувството, че хармонията е възстановена, ама колко ли се бях излагал. Толкова не мога да влезеш в някакво време. Защо? Столко първи? Точно! Влизам в роля. Ай да те видим. Влизам в роля. Казах каквото имам да казвам, от тук нататък влизам в роля. Това беше последното. Ма ти си виновна, бе, човече. Айде сега, що ме млъкнеш ти? Какво ти направи? Що ме млъкнеш ти? Айде ти, що ме млъкнеш? Ти ми дразна плечката, оттам нататък съм продължи. Съм ти дразна плечката. Ти сама си дразна плечката. Така, окей. Ти си само навиваш. Тя ще го побърка. Кой звън? Той вече се е побъркал от мисъл. А? Той вече се е побъркал. Човекът, той не знае къде е. И какво? Аз пак съм виновна сега. За какво да съм виновна? Да се чувствам виновна. Спри, бе, мъкни, бе. Но стоп да съм виновна. Ти може да мълчиш, бе? Не можеш ли? Не, ти си за улицата тогава. Не можеш да мълчиш, какво правиш тук? Bye.